Какво е то? Краката са много по... Какви са? Дълги! Супер! Много бързо схващате. Значи, може да достигнем от по-голямо разстояние нашия противник с... Крака! Ето, ако той посяга с ръка, ето сега неговата ръка не достига, но сега не може, защото е далече. Вижте, това е разстоянието с ръката. Я да видите с крака не мога да се ритне. За да може да ги побеждава нещо полезно в вашите противници, без да ни наранява. Сега ще направим един друг момент, който нашите противници са да удари с ръка, да са засилени. Удари. А ние ще го посрещаме с отново тайкондо. Как става? Ето, той посяга. Отвсем малко се върху на текста. Какво се върху? Ела тук. Yeah.